глупостите на YouTube и член 13, Brexit, както и рекордите, които са постигнати или счупени през 2018 година. Също и популацията на планетата и на България са само част от нещата, които ще видите в днешната класация. Здравейте на всички, аз съм Илко, а вие гледате 10-те най-значими събития за 2018 година. Нещата, които току-що изброих. Преди да продължим с това видео, уверете се, че сте цъкнали по един лайк и сте се абонирали за канала ми, че сте се облегнали приятно, че сте извадили доброто настроение от джоба. Приятно гледане! И така започваме с номер 10. Спорт. Те Олимпийските игри се проведоха тази година, защото е 2018, т.е. миналата, в Южна Корея през месец февруари. Мисля, че някъде втората седмица беше на месец февруари. Норвегия спечели най-много медали, 39 медала, от които 14 бяха златни. Световното футбол от друга страна беше във Франция, т.е. спечели Франция, беше в Русия. И това е всичко, което ще ви кажа за спорта, защото не съм особено спортен човек. Това е причината спорта да е номер 10 в моята класация. Продължаваме с филмите през 2018, номер 9. Филмът, който спечели много Оскари и излезе още през 2017, но спечели Оскарите 2018, беше Формата на водата. Много хора хвалят този филм и много хора го харесват. Филмът е спечелил 4 Оскара, като един от тях е за най-добър филм, също и за най-добър режисьор, мексиканецът Дел Торо, също и 2 Оскара за сценография и оригинална музика на Александър Депла. И също този филм е номиниран за най-много Оскари, има 13 номинации. Браво! 13 номинации, член 13, може би има връзка, ще разберем малко по-късно. Един от най-успешните филми тази година вече е филмът Аквамен, който излезе преди 2 седмици. Супер скоро и вече има над 500 милиона приходи. Това е. В главната роля е актьорът Джейсън Момоа, който може би познавате от известната поредица на HBO Игра на тронове. Може би я гледате, може би не. Ако я гледате, дайте един лайк на видеото. Други интересни филми на Марвел тази година, които излязоха, бяха Черната пантера, който актьорски състав беше само от чернокожи. Също филми, които са популярни, са Веном и от Мстителите Война без край. Може би сте гледали някои от тях, може би не сте. И също тази година излезе втората част на Фантастични животни и къде да ги открием. Аз лично ходих да го гледам този филм на кино и доста солено ми излезе. А един от най-хубавите филми, който се спекулира тази година и който все още аз не съм гледал, но ще гледам, е филмът Роди се звезда, който има 5 номинации за Златен глобус и 4 номинации за Грами. Явно е голяма работа и дано да спечели нещо, може би ще спечели Оскар, може би не. Вие кажете долу в коментарите кой беше вашия любим филм и продължаваме нататък. Номер 8. Музика. Много хитови парчета се направиха тази година. I Like It на Cardi B, примерно едно от моите любими, също In My Blood на Шон Мендес, както и Girls Like You на Maroon 5, която е и най-слушаната песен за тази година с рекордните над 1,5 милиарда гледания в YouTube. Песента излезе даже 5-я месец, излезе на 10 май песента, което означава, че само за 7 месеца е натрупала тези гледания до сега. И въпреки това, тази песен не влезе в класацията за наградите Грами за песен на 2018 година, което за мен лично е очудващо, не знам как вие мислите. Междувременно песните, които бяха номинирани тази година за Грами са All the Stars, Build Up, God's Plan, In My Blood, The Joke, The Middle, Shallow и 8 This is America. Лично мой фаворит е In My Blood на Шон Мендес. Разбира се, тази песен е толкова смислена и толкова искам тя да спечели песен на годината. Просто Шон Мендес. Почнах много да го слушам откакто дойдох тук в Америка. Много е популярен тук и наистина мисля, че прави много смислени текстове и си ги пише сам. Евалата на момчето. А вие долу в коментарите може да кажете коя е вашата любима песен и коя искате вие да спечелите. Да спечели. Така и е време да преминем към най-безмисленото събитие на света в последно време, номер 7. Brexit. Brexit е излизането на Великобритания от Европейския съюз, в случай, че сте проспали последните 2 години и живеете в пещера, но не вярвам това да е така. Затова нямам много да ви разказвам подробности, просто така исках просто да напомня на света, че това нещо се случва. То се случва още от 29 март 2017 година, когато Великобритания решиха, че ще излязат от нашия прекрасен Европейски съюз. През 2018 година, чак до 29 март 2019. Това означава, драги зрители, че ученици като мен и като вас, които след няколко години може да решат да сгънат шапките и да отидат да учат в Великобритания, ще изпитат малко трудности и ще се наложи да кандидатстват за виза. Прекрасно. Също това означава, че може да не спрат и някои стипендии. И хора с по-обикновени доходи като мен и като може би много от вас, UK ще каже: И като заговорихме за безсмислени събития, номер 6
YouTube. Най-вероятно вече знаете за член 13, предполагам, също не живеете, ако не живеете в пещера и сте чували за Brexit, сте чули за член 13, тъй като гледате YouTube и в момента гледате дори моето видео, в случай, че не сте знаели. Член 13, който все още не е прият и има вероятност да не се приеме, палете свещ, гласи, че простички ютубъри, точно като мен, които използват някакъв друг сорс на информация, като да речем снимки или музика или други видеоклипове, т.е. снимките на актьорите, които ви показах до сега в класацията, ако не мога да докажа, че лично аз съм ги снимал, има опасност моето видео, това, както и много други, да бъдат изтрити. Това на мен лично не ми се струва много честно, тъй като ние малко или много правим някаква реклама на тези хора, или песни, или каквото и да правим в тези видеа. Така че запалете по една свещ и се молете за мен, както и за много други ютубъри, този закон да ни бъде прият, защото ще ни бъде много по-трудно, не е възможно много по-трудно да правим видеа за вас, също може да оставите по един лайк. Най-дислайкваното видео, песента на Justin Bieber Baby, беше изместено от видео направено от самия YouTube. А това беше YouTube Rewind 2018 година. Това се случи, тъй като YouTube решиха да заложат на своите спонсори и да се вслушат своите спонсори, вместо да се слушат в своята публика, в хората, които всъщност харесват YouTube. И това доведе до рекордните 15 милиона дислайка. И може би YouTube сега ще се научи да слуша хората, които всъщност гледат YouTube. Нещо позитивно. От друга страна, за 2018 година най-гледаното видео в България е песента на Криско и Слави "Гледай как се прави", с рекордните 37 милиона гледания само за по-малко от година. Това нарежда сред една от най-гледаните български песни. А Криско, между другото, само така да се похваля, също като мен, е от Габрово. Та от безсмислени преминаваме на маловажни събития. Номер 5. Кралската сватба. В случай, че не знаете, на 19 май в Великобритания принц Хенри от Уелс се ожени за американската актриса Меган Маркъл в Уиндсорс Касъл, което е близо до Лондон. Лично за мен това не е особено полезна информация. Аз разбрах това, когато проучвах информацията за видеото. Не знам дали на вас ви е интересно, но за мен е много по-интересно колко сватби са се направили в България тази година. Но за съжаление не успях да намеря такава класация. Така че вие, ако имате роднина или някой, който се е оженил, което мисля, че е доста по-значимо за България да се женят българи, женете си хора или не дейте, но живейте заедно, поне. Напишете ми долу един коментар, ако тази година сте били на сватба, ако тази година сте се оженили или познавате някой българин, който се е оженил, и ще направя тази статистика за вас. Обещавам ви, ще я направя. Преминаваме към номер 4, хаштаг. Хаштагът, който аз избрах за тази класация, е MeToo. Този хаштаг започна още през октомври 2017 година, когато един от най-популярните вестници в Америка, New York Times, написа статия против холивудския продуцент Харви Уейнстън, обвинявайки го в изнасилване и сексуален тормоз върху световно известни актриси. Повече от 80 жени всъщност са си признали след това, че са били жертва на тормоз от този човек. Това са 80 жени. Смисъл, нормален ли си? Та хаштага започна с твита на актрисата Алиса Милано, която написа в социалната мрежа и подтикна всички жени, които са били жертва на сексуално насилие, да напишат в коментарите MeToo, и хаштагът гръмна буквално за броени часове, за броени дни, стана най-известния хаштаг в Америка. Имаше милиони показвания, имаше милиони използвания в Facebook, в Instagram, в Twitter, навсякъде. През 2018 хаштага продължи да се разпространява, като актьори като Морган Фриман, толкова известни актьори, бяха обвинени в сексуално насилие дори от 8 жени, не от една-две, а от 8 жени. И актриси като Ема Уотсън, по-известна като Хармайни от Хари Потър, подкрепиха тази кауза. Това е начинът, по който ще се случи промяна, хора. В никой случай не се срамувайте да кажете, ако нещо лошо ви се е случило. Вие имате значение за този свят, така че не се срамувайте и кажете на някого, и тези неща наистина ще се спрат. Аз вярвам в това. Минаваме към номер 3 и това е популацията. Популацията през 2018 година, хора, се е дигнала до рекордните 7 милиарда и 700 милиона жители. Това е счупване на рекорда и с всяка секунда, дори в момента, докато вие гледате това видео, рекорда се чупи, защото никога не е имало толкова населена земя. Само тази година са се родили на планетата 140 милиона човека, като в България са се родили 46 222 от тях, което нарежда страната ни на 103-то място по брой на населението за 2018 година. Има 195 официални държави. Обичайте се и правете деца. Преминаваме към номер 2, рекорди.
Тази година бяха счупени много рекорди и бяха поставени много нови рекорди. Аз ще ви кажа трите най-значими за мен от тях. Обичате ли Антарктика? Само преди няколко дни, на 27 декември, американецът Колин О'Бради прекоси Антарктида пеша, самичък, за първи път в човешката история. Той завърши приключението си за 54 дни. Само можем да кажем браво на Колин и да останем изумени от факта, че той сам самичък без ничия помощ е успял да премине през арктическите пустини в нощи, когато температурата навън може да достигне до минус 60 градуса по Целсий в палатка, нещо, което никой друг жив не е успял да направи до сега. Хвана ми се кръка. Чакайте секунда. Друг американец, Пит Костелник, за първи път изтичал разстоянието от Кенай, Аляска до Ки Уест, Флорида, от 8500 км за 98 дни, без никаква допълнителна помощ, като е завършил на 5 ноември. Аз 5 км едва тичам, човека изтичал 8500. А колко време може да издържите да плувате без да се изморите? Британецът Рос Еджили прекарал 4 месеца в морето без лодка, като е станал първият човек, който е изплувал разстоянието около Великобритания, като почти през цялото време е бил във водата. В периода от 1 юни до 3 ноември той е изял над 500 банана, което прави по около 4 банана на ден. Голяма маймуна. И стигаме до номер 1, а именно, според мен, най-значимото събитие за България за 2018 година бяха протестите през ноември месец. Протестите бяха изява на всеобщо недоволство към лошия начин на живот в страната, по-специфично към високите цени на горивата, към помощите на майките, към увеличаването на някои данъци. Хората блокираха пътищата, проходите, излязоха. Какво да обяснявам? Аз от Америка разбрах, значи и вие със сигурност от България знаете какво се е случило. Има шанс за промяна и вярвам, че България ще се промени. Умни млади хора като вас и като мен, вярвам, че ще променят България към едно по-добро бъдеще. Вярвам, че не са младите хора ще я променим, защото виждам колко любов се крие в много от вас, защото знам, че повече млади хора ме гледат. Виждам колко любов се крие във вас и колко позитивизъм и вярвам, че точно с тези чувства ще се оправи в България и няма да има оплакване. Може би винаги ще има хора, които ще се оплакват, но вярвам, че най-основните проблеми в държавата ще се оправят. Не знам какво е вашето мнение, ще се радвам да го прочета долу в коментарите. Наистина чета всеки един коментар, така че пишете ми, хора. Много ще се радвам да ви прочета коментарите. И това беше моята класация за 10 най-значими събития за 2018 година. Ако нещо съм пропуснал, напишете долу в коментарите кое според вас е било най-значимото събитие за 2018 година. Не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала ми, да ме последвате в социалната мрежа, ако случайно се интересувате. Чао!